Продължавате да гледате предаването Дискусионно студио по телевизия СКАТ. Аз съм Пело Кръстев, а при нас вече е Георги Драганов, основател на сайта Война и мир. Господин Драганов, здравейте. Добър вечер, благодаря ви за поканата. Не сме се променили особено много. Продължаваме да се българите да се оплакваме от всякакви неща, да се молим за повече права, но рядко чувам така важното, какви са нашите задължения. Изпазваме ли ги? Ето сега няколко пъти отиваме на предсрочни избори, ниската избирателна активност я виждаме, но не си даваме сметка, че това е наше задължение. И ако не гласуваме, нямаме право да се оплакваме. О, оплакването си е национален спорт у нас. Даже имам чувство, че колкото по-добре живеем, толкова повече се оплакваме, за да гоним уроките. Това е културно такова. Не дай си Боже да ни видят. Пак казвам, това е културна черта, ние го правим наопаки на някои други народи. Например, ако отидеш в Сицилия и се разходиш в град Ното, като така най-добрия пример, там всички сгради отвън са смайващи, бляскави. То не са колони, то не са някакви елементи. Красиво. Лежа в сградата, вътре ни голи бели стени. Хората си дали абсолютно всичките пари да ги видят колко са богати, колко хубаво живеят, пък вътре няма нищо. При нас е обратното. Къщата не е измазана. Асансьора мръсен, входа неподдържан. Твориш вратата, вътре свети, грее. Нали, не дай си Боже да ни видят дома, отвън някой да си помисли, че живеем добре. И това е едно много древно нещо, защото ние много време сме изкарали в една много агресивна към българите империя, върза османската, в която всеки, който покаже, че има малко повече пари, идват едни данъчни и почват да му ги прибират. Включително, а не само османски турци, но и гърци, включително и българи, чурбаджи. Видят ли, че си малко по-добре? Край. И ние затова седим и крием, че сме добре. Българинът масово ходи на почивка в чужбина, кара коли, яде добре, заведенията са пълни, а седи и се оплаква колко е зле. Аз като се кача в таксито, въпроса, който ми се задава, как ще оправим България? Толкова ли е зле в България? И аз това, което им отговарям, ми не, няма да я оправим, докато вие не застанете пред огледалото и си зададете въпроса, какво всъщност вие свършихте за това време и само за себе си ли мислихте? Не направихте ли нещо за държавата си, за да живеете по-добре? За мен е по-правилно човек първо да си подреди собственото семейство, собствения двор, собствената улица, квартал. Защото всеки като го направи, филмът си казва, ма чакайте бе, тя нашата държава подредена бе. Ма те нашите училища са добри, ама те нашите университети са добри, ама имаме адекватна работа. Ние страшно много неща направихме в България. България не е България от 2010-та, от 2000-та, от 90-та година, със сигурност от 80-та година. Дали, всяко десетилетие, да, ние натрупахме някои нови проблеми, някои много тежки нови проблеми, но по-голямата част от старите проблеми от предишни десетилетия или са решени, или сме направили страшно много в това да ги преборим. Така, мнозина казват, ама вижте, примерно по време на социализма нямаше бездомни хора. Аз съм срещу бездомни хора, които казвам, добре, ето, ще ти помогна да си намериш работа. Включително бивши съученици. Нещо си ги тегли, бе, нещо. Нали, не казвам, че всички са такива. Но познавам лично такива хора, които ти ги вадиш, помагаш им, решаваш им всички проблеми. С адвокати. Ето ти пари, ето ти работа, добре плат. И си няма. Не, тази работа ми е много трудна, много сложна. Не искам. Хубавото на нашето общество е, че има някаква конкуренция. Колкото и да е сбъркана, колкото и съда да не решава бързо някакви казуси, колкото и да има мутри, ченгета от държавна сигурност, колкото и да има всякакви такива хора, които да създават неравнопоставеност в условията, все пак има някаква конкуренция. Ти, примерно, ако можеш да печеш пици, има стотици пицарии, които ще те вземат на работа. Ти можеш да откриеш собствена пицария. Ти можеш да продаваш пица онлайн, можеш да правиш курсове. Да, само като един пример. Имаме свобода на действие. Човек може да открие фирми, може да се занимава с каквото иска, където иска. Превърна ли се България в държавата на
така неограничените възможности, всичко да се случва по втория начин, всичко да бъде някак си потулвано, без никакви принципи. Това отново е част от културата ни. Българите много възприемаме държавата като нещо чуждо. Ние не възприемаме държавата като наша, ние възприемаме като нещо, което ни е наложено отгоре. Пак връщам към Османската империя. Това е половин хилядолетие чужда власт. Чужда по етнически, по религиозен принцип. За да ние преборим тази зависимост, някои от най-умните ни съотечественици са дали целия си живот, време, усилия, загърбили са семейства, загърбили са бизнес, загърбили са абсолютно всичко, за да преборят това нещо. И затова ние виждаме, че когато България се освобождава от Османската империя, за няколко десетилетия тя става от една кална провинция, една много добре развита и развиваща се европейска държава. Ние за няколко десетилетия наваксваме пропуснатите векове. За съжаление, попаднахме в една друга империя, която водеше своите експерименти. Говоря за Съветския съюз с неговата земеделска политика, това, че отнемат земята на българина, това, че прекъсват връзката му с частната собственост, това, че не може да си гледа толкова животни, колкото може да гледа, това, че не може да има такъв бизнес, какъвто неговите умения му позволяват да има, това, че ни направиха на сила равни. И ето, сега, в момента, имаме някаква, казвам, с много така ограничения. Можем още по-добре да се справим, но в момента ние живеем в едно общество, в което имаме всякакви възможности. И плодовете не закъсняват. В момента икономически България се развива добре, бавно. Не по най-бързи начин, например, както един Сингапур или както САЩ, например, които така пътеводната звезда за евроатлантиците в България, американската икономика расте няколко пъти по-бързо от тази на България или на Германия, или на произволна европейска държава. Там се водят едни други политики. Ако дойде на власт десния кандидат за президент сега през ноември, може би още по-бързо ще се развие икономиката. Тук в Европа сме, как да кажем, много завихме наляво. Много се страхуваме да поемаме риск и да кажем на някой: поеми риск и последствията. Ако спечелиш, си богат, но ако загубиш, си беден. Превърнаха ли се думите патриот, националист в мръсни думи, ганя патриотици? Колкото искате, може да видите, но всичко това някак си свършва на масата. Ами, това е меметична война. Нека да го кажем така. Левицата най-много се страхува от родолюбието, от патриотизма. Затова много се опитва да окаля тези понятия и тези думи по една много проста причина. Левицата е дисгенична, тя е дисфункционална, тя не може да предложи ред. Левицата руши. Левицата тика към хаоса, към дистопията, към дисгениката, към една ентропия. Дясното е за ред. Дясното е за работещи системи. Ние виждаме левицата, която дали се нарича градска или класическа, тя е противник на семейството. Тя е противник на частния бизнес, на малкия частен бизнес. Тя много харесва големите корпорации, защото там са други правилата. Но много мрази, примерно, семейната бакалийка, много мрази цветарницата, много мрази браснаря, защото там ти си плащаш в брой, няма касова бележка. Там може той да ти каже: аз не искам да работя с теб и няма на кого да се оплачеш, защото шефа съм си аз. Няма към кого да подадеш оплакване. Нали, това е един цялостен възглед за живот, в който тези хора, те завиждат. Те завиждат на по-добрите от тях хора. И това, което ние правим в България, ние имаме една ниска раждаемост, ние имаме имаме голям брой разводи, ние имаме голям брой дисфункционални семейства. Ние имаме страшно много хора, които се учат как да живеят нормално и те не виждат по медиите модели как да подобрят живота си. Ние виждаме как ни тикат за модели за подражание чалга звезди, които взимат наркотици, пият, пушат, друсат, лягат си късно, не ходят на работа, на нормалната работа, 9 до 5. Те сменят гаджета, нямат деца, нали, сещат се по 40-50 години. Този модел, това хора почват да го следват.
Много хора започват да го следят, защото това е, да виж, те са с едни лъскави дрехи, те са усмихнати, те се забавляват. Не, това е един фалш. Истинският смисъл на живота е в труда. В това ти да работиш, да спестяваш, защото мислиш за бъдещето, защото ще създадеш семейство един ден. Или имаш семейство. Не можеш да си позволиш всичко, което си изкарал, да го профукаш на първите 2-3 седмици от месеца и след това се чуеш как да вържеш последната седмица до заплата. Предлагам сега да покажем едни данни. Как гръцките работници станаха най-бедните в Европа, дори в сравнение с България? Подготвили сте така този доклад. Да, нека да започнем, как да кажа, когато говорим за заплати, винаги се гледа формалното изражение на заплатите и покупателната способност. В формално изражение средната заплата в Гърция в момента, средната, 1251 евро на месец, а в България 1163 евро. Разликата между България имаме, и Гърция... Имаме данните, може да ги покажем от компютъра. Да, това прави разлика от 88 евро, буквално, между двете държави. Но веднага някой ще казва, ама в Гърция е по-евтино, еди кое си, а това не е точно така. Много неща в Гърция са по-скъпи, например, литър бензин е близо с лев по-скъп от България при много сходни заплати. Обаче преди няколко седмици едно проучване така много разбуни духата, включително се стигна до изключително разгорещени дебати. Даже се наложи премиера Мицотакис да обяснява, че това всъщност не е така. Става дума за едно изследване на гръцкия център за планиране и икономически изследвания, или КЕПЕ. Така то е написано и подписано от анализатора Власис Мисос, който е един от водещите гръцки икономисти. Като според него и според това изследване, което вие показахте, покупателната способност на минималната заплата в Гърция и на средната заплата в Гърция ги оставя на последно място в Европейския съюз, зад България. Какво означава това? Означава, че човек на минимална заплата в България живее по-добре от човек на минимална заплата в Гърция. Човек на средна заплата в България живее по-добре от човек на средна заплата в Гърция. Нека само да прочета един много кратък, позволих си да преведа една част. В неотдавнашна статия на Financial Times се коментира значителният ръст на БВП на гръцката икономика след пандемията и положителната оценка на нейните перспективи, обявени от Standard & Poor's. Забавянето на съотношението дълг БВП, насърчаването на структурните реформи и продължаващата фискална дисциплина се разглеждат като фактори, допринесе за подобряването на инвестиционните перспективи на страната. Въпреки това, в противовес на това развитие, в същата статия се отбелязва, че регистрираният растеж само незначително е подобрил условията на живот на населението. По-конкретно, за 50-те години от началото на икономическата криза, Гърция се нарежда на второ място след България в S27 по бедност на БВП на глава от населението, измерен по паритет на покупателната способност. Или с други думи, ние с вас можем да се поздравим. Преди 10 и преди 20 години ние си мечтаехме да имаме стандарта на живот на Гърция. Гърция, която 70-те години вече е член на организацията, която ще се превърне в Европейски съюз, която е член на НАТО, която търгува свободно с цял свят, която има излаз на Средиземно море. И, как да кажа, българите бленуваха за възможността да живеят като гърци. Само 30 години пазарна демокрация ние ги изпреварихме. А още 30 години къде ще сме тогава? Аз не чух почти никой да коментира тази тема. Да. Не я коментират българските журналисти, защото това много противоречи на един наратив, че ти трябва да теглиш дългове, за да забогатяваш. Защото Гърция какво правеше последните години? Гърция теглеше заем и какво прави правителството? Оп, 13-та пенсия, оп, 14-та пенсия. Подкупваше избирателите с пари, които взима на заем. Само че тези пари в един момент трябва да се върнат с лихви. Спомняме си преди години,
какви големи протести имаше. Какво движение, охи. Излизаха, палеха, чупеха, трошаха, мятаха коктейли, молото вкараха. Не, ма как не? Вие сте взели парите назаем. Нали? Сега трябва да ги върнете. Германия и другите големи кредитори отписаха страшно много дълговете на Гърция. Как да кажа, в жест на добра воля. Защото Гърция в еврозоната и евентуален нейн фалит би означавал големи проблеми за всичките останали икономики. Гърция продължава да е една от най-задлъжнелите страни в света. Въпреки, че вече над десетилетия те водят много сериозна политика. Те са ограничили разходите, плащат си на време и лихвите, и главниците. Само, че тези пари идват от бюджета. Тези пари не отиват за строеж на пътища, не отиват за заплати, не отиват за пенсии, не отиват за детски надбавки, не отиват за нищо. Те отиват да се плащат правените преди 20 години разходи с лихвите. И какво се получава в момента? Само преди няколко дни се разходих доста из северна Гърция. Обиколих много градове. Ами, ще ви го кажа така. Гръцките магистрали в момента са по-зле поддържани от българските. Гръцките второстепенни пътища, които са безплатни, са по-зле поддържани от българските пътища. Има повече дупки. Има мантинелите са в по-лошо състояние, знаците са много по-остарели. Но гръцките магистрали са по-скъпи от българските. Една българска винетка целогодишна е 95 лева. Докато едно пътуване от българската граница до Солун е около 10 лева в двете посоки. Тоест гърците хем плащат много повече за да се придвижат по магистрала, хем качеството някакси пада. Да, Гърция има много голямо наследство. Това, че 45 години са били пазарна икономика, но ние ги настигаме. И ние виждаме как в момента в София има една немалка и растяща гръцка общност. Гръцки студенти, които са дошли да учат в България, защото в България образованието е евтино и качествено. Това е много, много дълбоко, трябва да го почитам. И качествено. Гръцките студенти, които учат медицина или за да станат заболекари или инженери или някоя друга специалност, получават много качествено образование с дипломи, които се признават в цял свят. И голяма част от тези хора, познавам десетки такива хора лично, те останаха в България, защото те казват, на мен ми е по-изгодно да плащам наем в София и да работя в София, отколкото плащам наем в Атина. Защото в Атина жилищата са по-скъпи, наемите са по-скъпи, а заплатата е съвсем мъничко по-висока от тази в София. А бензина е по-скъп. Колите са по-скъпи. За финала нашия разговор, наистина темата е, въобще ще ви кажа и за напред. Българските политици ли са виновни, че българите няма да... Много вероятно ще отидат с отвращение, ако ще отидат до урните след месец. Българските политици са виновни за това, че имаме 4 години загубено време. Ако тези 4 години ние бяхме строили магистрали, бяхме имали нормално развитие на икономиката, нямаше да се похвалим чак сега, че сме задминали Гърция, ще го направим преди 3 години. България продължава да води една консервативна фискална политика, въпреки някои желания да се отместим от това. България забогатява без да тегли дълг. Много малко държави в света могат да кажат подобно нещо и ние абсолютно трябва да се похвалим с това, че като общество водим адекватна политика. Но това може да се промени много лесно. Виждаме, че в парламента влизат икономически неграмотни, не единици депутати, а цели парламентарни групи, които не могат да излучат един човек за комисията, която да отговаря за бюджета, например. Има голяма опасност да загубим това, което сме направили. Трябва всички много добре да си помислят, все пак, дали това, че българският паспорт е силен, това, че пътуваме където си искаме свободно, това, че ходим на почивка в чужбина, това не е даденост. Това сме си го извъвали, това сме си го изработили, но както сме го получили, така след 2-3 години може да го нямаме, ако не гласуваме разумно. Благодаря ви много за това участие. Коментар на Георги Драганов за предаването Дискусионно студио по телевизия СКАТ. А утре, сряда 25 септември, ще ни гостува Кристиан Шкварек и Вили Люков, но това утре 20:40 в ефира на телевизия СКАТ.